Здравейте и добре дошли в част 2 на урока за степенуване. Да отиваме към видеото. Ако А и Б са две рационални числа, и n е естествено число, то А умножено по Б цялото произведение на степен n е равно на А на степен n по B на степен n. Определението е: произведение степенуваме, като степенуваме всеки един от множителите. Степенуване на частно. Ако А и Б, като Б е различно от 0, са две рационални числа и n е естествено число, то А върху Б, цялото деление го вдигнем на степен n, това ще бъде равно на А на степен вдигната n върху b вдигната на степен n. Определението е: частно степенуваме, като степенуваме числителя и знаменателя. Степенуване на степен. Ако А е рационално число, и n са естествени числа, то А вдигнато на степен m и тази цялата степен я вдигнем на степен n, това ще бъде равно на А вдигнато на степен m по n. Друг пример. Ще дам пример за друго действие със степенуване на степен. Ако имаме примерно 24 на пета степен, го разлагаме като скоба 2 на трета степен умножено по 3, затваряме скобата, това цялото го вдигнем на 5, което е равно на 2 15 по 3 5. Така определението е: основите, които са съставни числа, разлагаме на прости множители. Степен с цял показател. Ако А е различно от 0 и е рационално число, то А на нулева е единица.
Ако А е различно от 0 и е рационално число, и n е цяло число, и n е цяло число, то А на минус n ще бъде равно на 1 върху А на степен n. Когато степенният показател е с минус, което това значи, че е отрицателен, сменяме мястото на степента и става 1 върху А на степен n. Стандартен запис на число. Стандартен запис на числото А се нарича представянето му във вида А е равно на А по 10 вдигнато на степен n, където 1 е по-малко или равно на А и А е по-малко от 10, като n е цяло число. n се нарича порядък или ред на числото А. Накрая ще ви разкажа за Питагоровата теорема. Питагоровата теорема се отнася за всеки правоъгълен триъгълник с катети А и Б и хипотенуза С. Уравнението е А на втора плюс Б на втора е равно на С на втора, което е дължината на единия катет вдигнат на втора степен плюс дължината на другия катет вдигнат на втора степен, което е равно на дължината на хипотенузата вдигната на втора степен. Така, сега ще ви го обясня на чертежа. А е единия катет. Дължината му я вдигаме на втора степен. Събираме го с дължината на другия катет, ето Б, вдигната на втора степен. И това е равно на дължината на хипотенузата С, вдигната на втора степен. Това беше втората и последна част на урока за степенуване. Ако ви е харесало, абонирайте се и ще се видим следващия път.